Ние всички обичаме нашите братя и нашите бащи и майки. Ние ги почитаме както всяко семейство трябва. Но има нещо, което е доста уникално, когато сестра ми е там с мен и ние споделяме тази специална връзка на сестринството. Сестринство е специален вид приятел. Сестринство е връзка, която никога не свършва. Тя не винаги е перфектна, може да има борби и неразбрани, но заедно винаги ще имаме сестринство. Сестринство, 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 да.